Тогава пристъпиха фарисеите и садукеите и изкушавай го, поискаха да им покаже лидва от небето. А той им отговори и рече, вечер, казвате, ще бъде ведро, защото небето е червено. А сутрин днес ще има буря, защото небето е тъмно багрено. Лицемерци, вида на небето умеете да разпознавате, а лидвите на времената не можете ни. Род лукав и преродеен иска личба, но личба няма да му се даде, освен личбата на пророк Йона, и като ги остави, отмина. Като преминаха на срещната страна, учениците му бяха забравили да вземат хляб. Исус им рече, внимавайте и се пазете от къса фарисейски и садокейски. А те мислеха в себе си и думаха, това ще да е, защото не взехме хляб. Като забра, това Исус рече им. Маловерци, защото се замислили, че не сте взели хляб? Още ли не разбирате и не помните за 5 хляба на 5000 души колко коша събрахте? Нито за 7 хляба на 4000 души колко кошници събрахте? Как не разбирате, че не за хляб ви казах, пазете се от пъса фарисейски садокейски? Тогава те разбраха, че той им бе казал да се пазят не от хлебен квас, а от учението фарисейско и садокейско. И когато дойде в страната на кесаря Филипова, Исус попита учениците си и казваше, за кого ме човеците мислят? Мене, си на човечеството. Те отговориха, едни за Йоанна Кръстителя, други за Илия, а някои за Йеремия, или за някого от пророците. Той им рече, а вие за кого ме мислите? Симон Петър отговори, рече, ти си Христос, синът на живия Бог. Тогава Исус отговори и му рече, блажен си ти, Симоне, син Йонин, защото не плът и кръв ти откриха това, а мой Отец, който е на небесата. И аз ти казвам, ти си Петър и на този камък ще съградя църквата си и портите адови няма да и наделеят. И ще ти дам ключовете на Царството Небесно и каквото свържеш на земята ще бъде свързано на небесата. И каквото развържеш на земята ще бъде развързано на небесата. Тогава Исус заповяда на учениците си никому да не обажда, че Той и Исус е Христос. От тогава Исус начина да открива на учениците си, той трябва да отиде в Йерусалим и много да пострада от старейшините, първосвещениците и книжниците и да бъде убитът на третия ден да възкръсне. И Петър, като го взе на страна, захвана да му възразява, милостив Бог към тебе, Господи, това няма да стане с тебе. А той се обърне и рече Петро, махни се от мен, Сатана. Ти ми си съблазън, защото мислиш не за това, що е Божие, а за това, що е човешко. Тогава Исус рече на учениците, ако някой иска да върви след мене, нека се отрече от себе си да вземе кръста си и ме последва. Защото който иска да спаси душата си, ще я погуби, а който изгуби душата си, заради мене ще я намери. Защото каква полза за човека, ако придобие цял свят, а повреди на душата. Или какъв откуп ще даде човек за душата. Защото ще дойде Син Человечески в славата на Отца си със своите ангели и тогава ще въздаде всеки му според делата му. Истина ви казвам, тук стоят някои, които няма да вкусят смърт, докле не видят Сина Човечески и да идят Царството си. Нека се молим. Господи, благодарим Ти, че ни събрай тази вечер на молитвено събрание. Благодарим Ти за това слово, че е достигнало до нас. Благодарим Ти, че си ни привлекал към себе си. Благодарим Ти, че си ни завел души святи в подножието на кръста. И сега помогни ни да изпълняваме това Божие слово. Да се пазим от паса фарисейски и садокейски, да вземем кръста си и да следваме нашия Господ,
и всеки там, където е поставен, да се старае да изпълнява това Слово, за да бъдем заедно с Него във вечността и да гледаме славата, която му беше дадена, която видяха апостолите Петър, Яков и Йоан на преображение. Молиме те, Господи, помогни ни да устоим до край. Опази ни от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъже пророка, който вече се подвизава по църквите и от всяка измама, лъжа и изобачаване на Твоето Слово. Помогни да стоим твърдо в истината на Божието Слово. Благослови нашите близки, роднини, приятели, болни, страдащи, измъчени души. Молиме те, Господи, за тежко болните, смили се за тях, отвори врати за изцеление на душите и телата им. Господи, ти знаеш, че имаме и роднини болни, и ние те молиме за тях. Помогни, Господи, на нашите близки, роднини по плът, да те познаят. Придай им вяра, Господи, да извикат с цялата си душа и с всичките сили към теб и ти си готов да отговориш на молитви. Смили се за уния, които не те познават, българи. Ето виждаме всеки ден стават катастрофи в България, загиват хора. Дали тези хора са повярвали? Ако са повярвали, добре, но ако не са повярвали, къде заминават? Милост за този народ, Господи. Молиме те, води българския народ към спасително покаяние. Благодариме ти, Господи. Благослови всички твои служители, проповедници, свещеници, благовестители, които разнасят Божието Слово с сила. Им давай здраве, им давай мъдрост, им давай как да постъпят, за да не пречат, а да помагат на благовестие. Благослови нас, грешните, Господи, да ти послужим с дух и с истина. Слава, чест и поклон на името си. Амин. Имаше три видения. Едното за помогни да изпълняваме Божието Слово. Класна стая за малки ученици. Ами ученици сме, една сестра ми се обажда много често пред 2-3 дни и вика, бе, все се научи, съм ученичка и все съм закъснела за училище и все не си знам урока и какво трябва да правим? Ами да си учиме урока и да го изпълняваме на дело. Аз също се научих такива сънища на времето, повярвах, че съм ученик. И че не само, че не знам въпросите на урока, но и въпросите не разбирам. И тогава Господ ми говори, той беше учител, но, както казва апостол Йоан, очите му беха като огнен пламък. А аз видях очите му като фарове на автомобил. Ето как като фарове. За тежко болните. За тежко болните. Милосердна сестра се е надвесила на хлебото на болест. Това иска от нас, Господи. Да, Господ, да бъдем милосердни сестри и милосердни братя. Така и за води народа към спасително покаяние, виждам жена в колено преклонна молитва. Трябва да се молим за нашите народи, защото виждате какво става всеки ден. И така фарисеите и садокеите поискаха личба от небето, за да им докаже, че той е син Божий. Истината обаче е, че искаха личба от небето не за да повярват, че е син Божий, а за да го обвинят, че прави чудеса чрез лукави. Защото много пъти го обвиняваха, че чрез началника на бесовете Велзевул изгонва бесове. Това беше тайната мисъл, но той знаеше какво мислят и затова ги обвини, като каза, че те познават времето сутрин, ако небето е червено, ще има буря, ако небето е вечер, червено ще има буря, а сутрин небето трябва да бъде тъмно багрено, за да има буря. Лицемери, вида на небето умеете да разпознавате, а личбите на времената не можете. Знаете ли какво е личбите на времената?
Това е времето, че Спасителя е дошъл. Месията е дошъл и те не могат да го проумеят и да го... Те, учители, фарисеите, садукеите. Какво представляваха фарисеите и какво представляваха садукеите? Садукеите твърдеха, че вярват в Бога, но не вярваха нито в дух, нито в ангел, нито в дявол. Има Бог, който създал корената, вселената и те му се молят. Аз съм бил в синагогата и те наистина, като ги попитат за възкресението, веднага се разделиха на две групи. Как и апостол Павел пише някъде, че Деяния на апостолите, че казва: съдът не заради възкресение на Марка. И те се разделиха веднага на две групи. И тук също в синагогата садокеите не вярват във възкресение. Те вярват и аз ги питам тия садокеите. Добре, вие вярвате ли? Да. Молите ли се? Не молим ли се? За какво се молите? Ма каза, какво бе? Да ни даде пари, да ни даде хубави и добри жени, да ни даде послушни деца, да не ни ядосват. За това се молят, за земята. А другите обаче се обадят. Има възкресение. Има възкресение. Вярвате ли във възкресението? Вярваме. А вярвате ли, че Исус е възкръснал? Възкръснал е. Глупости. През нощта, когато войниците спели, учениците дошли, откраднали тялото и познали това слух, че Исус е възкръснал. И пише тук, нали, в Библията. И това още се носи между евреите. И още се носи. Библията е писана преди 2000 години и след 2000 години това нещо пак продължава да се носи. Откраднали се. Какво става в България? 46 години ни управляваха садукеите. Садукеите ни управляваха. Не вярват в дух, не вярват в ангели, не вярват в възкресение. Не вярваха, така ли беше? И искаха целият народ да го да унищожат вярата. Искаха да унищожат вярата на целият български народ. И това е най-големият им грех. Другото, краднали, не знам какво прави, но това е най-големият им грех, защото тая война е против Бога. Тя не е против човека, тя не е против некой държавен ръководител. След това станаха промяни, промяната в България и властта се взема от кой? От садукеите, от тия, които казват, че вярват в Бога, обаче не вярват ни във възкресение, ни в дух, ни в нищо. И вярват, че има Бог, че има и възкресение, но Исус не е възкръснал. И ние да не говорим имена, да не казвам тук, президенти, учитам традициите на православната църква, но не вярвам Бог. Вярваш ли, че Исус Христос е съществувал? О, да, той е бил голем философ. Той е бил голем философ. А вярваш ли, че е възкръснал? А, не, това е легенда. И тия хора управляват България. Това е легенда. Сега, някой между тях може да има да вярва, но са много малко. Когато записвахме там, какъв беше това Козовски, един депутат, вика, само четирима души в народ са събрани и вярват, че Исус е възкръснал. Четирима души. Всичко друго е антихристи. И вие искате тия хора да ви закунат за правилни закони и така нататък. Но ние да не се заквасим от този квас. Лукав. Защо е лукав? Защото той знае, че са лукави и хитруват. Направи чудо. Няма да им направи чудо. Ще им показва само чудото, ще им покаже чудото на пророк Йона. Какво е, какво беше чудото? Отиде в отровата на голямата риба, престоя 3 дни и излезе на повърхността. Така Исус ще влезе в ада, ще стои там 2 дена и половина, 3 и ще излезе оттам и ще възкръсне. Това е чудото, което ще стане.
И тоа е станало. И хората не го верат, аз обаче го верам. Вярвам, че и вие го верате, да, че Исус е възкръснал. Има доказателства, Исус е възкръснал. А доказателствата, че Исус е жив, ние се молиме за различни болести и страдания, нали, аз съм свидетел, на изцелени от тумори, от раци, от какви ли не работи, от паркинсони. И когато се молиме на Исус, изцелението става. Когато се молиме без Исус, нищо не става. Защото не може да се отиде при Бога, освен чрез жертвата на Господ Исус Христос. Това нас ни спасява. Много пъти сме говорили, делата не ни спасяват. Спасява ни вярата, че Исус Христос е Син Божий. Че умрал на Голгота на кръста, като агнец Божий за греховете на целия свят. И който го вярва, се спасява. И който го е вярвал, че ще дойде, миналите векове се спасява. И който е бил съвременник и е повярвал, се спасява. Но след като сме повярвали, трябва вече да се промениме, да ставаме нови творения, да ставаме братя на Исус Христос и сестри. И затова ние сключваме завет с Бога. Нали, тук има война, може да стане между православни и протестанти, дали трябва децата да се кръщават. За моето убеждение, че трябва да се кръщават. И детето, което се кръсти, то е в завет с Бога. И Бог абсолютно винаги е верен. Никога не отстъпва от този завет. Човека може да отстъпи. И обвиненията е само, и Тодор Живков и всички комунисти са били кръстени, а после станаха атеисти. Когато са били кръстени, те са влезнали в завет с Бога. И ако се върнат обратно, той може да ги приеме. Затова проповядвам с твърдата увереност, че децата трябва да се кръщават. Иначе са отстранени от Бога. Майката и бащата може да са вярващи. Ако единия е вярващ, другия не вярващ, апостол Павел казва, такива деца са какви? Нечисти. Нечисти. Разберете го това. За съжаление има пастири, които казват, ами децата те да си решат. И децата им сега не са кръстени и са атисти. А той пропада Евангелието. А сина му атисти. Защо е така? Ами защото не искат да се покоряват на това, което преди нас са решили по-мъдри хора от нас. Внимавайте и пазете се от класа фарисейски. Какво е класа фарисейски? Лицемерие. Лицемерие. Какво е класа садухейски? Неверие. Неверие във възкресение. Сънувах сън на времето, че съм във ада, и някой ме развежда и казва, тук са затворени в големи зали като панаирни палати и виждам като сенки хората натъпкани, тук са предателите, а тук са ония, които са завършили богословски, нали, тива, университети, академии, богословски, такива библейски училища, пастири, учители, митрополити, но не са вярвали в възкресението на мъртвите. И сега ние се чудим как е възможно. Обаче аз на времето срещнах сестра Костанинка Панова, някой я познава, Панчо я познава сигурно, една мила сестра, която беше отишла в Америка да учи за дякониса, да стане дякониса методистка за тъй. Обаче се върна и аз се видях в петицата в трамвай. Какво стана ли страхно ще ни? А, брат Петре, ако бях останал, ще и за куба душата. 80% от студентите не вярват, че Исус е възкръснал и следват богословие. И учат богословието. Един американски пастир казва, искаш ли да станеш милионер? Стани пастир в Евангелска църква. Това е. А къде, какво е това? Ако спечелиш целия свят, а навредиш на душата си. Ето тук го казва Господ. Какво е? Но хората към това се стремат, нали?
И когато им каза тези думи, апостолите пак, сигурно нема хляб, сигурно нема какво да ядем, маловерци, и той им припомня двете чудеса, които и фарисеите и садукеите ги видяха. Нали ги видяха? Защо искат още чудеса? Видяха 5000 с хляба, 4000 с 7 хляба и въпреки това не повярваха. Не повярваха нито на 5 хляба, нито на 7 хляба и той казва колко кошници, нали, събраха. И тук някои твърдат, че вижте, при 5 хляба е нахранил 5000 души, а при 7 хляба 4000. И някой го тълкува, че ние си мислиме, че когато нещо дадем повече на Бога, Бог повече ще ни благослови, или ако повече се молим, повече ще ни благослови. А то е малкото, ако му дадем на него, или оставим себе си в ръцете му, той може да го умножи и да го преумножи. За него не е важно количество, за него е важно, нали, това, което може да занесем при него от сърце. И тогава те разбраха, че се касае за фарисейския и садусейския квас, т.е. за тяхното учение. И това учение, това, което ви казвам, едните не вярват, че има ангели, не вярват, че има ад, не вярват, че има рай. Вярват, че тук на земята каквото е това, има Бог, сътворил Вселената, но се молят за пари и за материални блага. И така Исус отива в Кесария Филипова и някой казва, че Кесария Филипова е предела на неговата проповед, оттам започва да слиза надолу, дотам се изкачал нагоре, оттам е започнал да слиза надолу. И той започва да се връща надолу, докато трябва да слезне, за да бъде разпънат в Йерусалим. И тук Исус ги попита за кого ме имат човеците. И те отговарят. Едни за Иван Кръстител, други за Илия, други за Еремия, други за някой от пророците. А вие, за кого ме считате? Апостол Петър отговори. Ти си Христос, Синът на живия Бог. Исус му рече, блажен си Симоне Йонов, защото не плът и кръв са ти открили това, а Божият Дух му открил, че това е Исус, Синът на живия Бог. Така става и с нас. Не може плът и кръв да убедиш един невярва човек, че Исус е Сина на живия Бог. Трябва Божия Дух да дойде, да те поведе, да ти откри, да ти даде и вяра, защото и вярата е дар от Бога. И тук има най-много спорове между протестанти, католици и протестанти с тия думи на Исус. Дали буквално се отнасят? И ще дам ключовете на Царството Небесно, каквото свърш на земята ще бъде свързано на небесата и каквото развърш на земята ще бъде развързано на небесата. Тогава Исус заповяда на учениците си и никому да не обаждат, че Той Исус е Христос. Има ли това право? Но преди това му каза, аз ти казвам, ти си Петър, което значи камък. И на този камък ще се градят църквата си. И портите адови няма да и надделеят. И тук са споровете. Петър ли е канарата, на която е съградена църква? Или Исус? Исус Христос. Истината е, че на това изявление на апостол Петър, това е канарата, на която е изградена църква. Ти си Христос, Синът на живия Бог. Това е основата. Това е основата на църква. На тая основа е съградена църквата. Но имаше ли апостол Петър, вие знаете, че има народа, казва,
Ами отиде при Свети Петър. И нали, Свети Петър стои на вратата на рая и ги пускали и ги вършкали. Имаше ли той власт да връзва и да развързва? Защото протестанти казват, че няма. Аз казвам, че има. Аз вярвам, че има и може да развързва. Кои хора може да развързва? Когато свещеникът, отидеш при свещеника и изповядаш греха ти, и свещеника изговаря думи. И аз те развързвам и те освобождавам от грехата, които ти изповяда пред мене, в небето те са освободени и развързвани. А имаше ли право апостол Петър да връзва? Ами имаше. Спомнете си за Анани и Сапира, какво стана? За толкова ли продава стени? За толкова. Измряка ли? Измряка. Отиде ли в Самария и там един Симон магьосника му донесе пари, за да му подари дарбата за говорене езици и да бъде кръстен Святия Дух. Колко за апостол Петър? Парите ти да пропаднат заедно с теб. И пропаднаха ли? Преданието разказва, че той се е амбицирал, Симон магьосника, и се е дигнал във въздуха там в Самария. И това е възможно, защото може би се чували за Копър Фил, има в един. Там в Африка прави чудеса и се дига във въздух. Но апостол Петър казал, Сатана пусни го. И Сатана го пуснал и така е загинал Симон. А имаше ли да развързва и да освобождава власт? Имаше. Какво каза на хромия пред храма? Злато и сребро аз нямам, но това, което имам, това ти давам. Стани и ходи. Какво значи това? Развързан и освободен. Имаш ли власт? Имам. Протестанти сега нема власт. Той не, той става дума за друго нещо. За нищо друго не става дума. Работата е това, че много хора се опитват, като апостол Петър, да вземат такава власт и да развързват и да освобождават. И ние сме ги чували. Развързвам те, освобождавам те от всички дяволи, не знам какво обаче човек се става. Защо? Защото нема власт. Защото говори само думи, празни думи. И това го правят особено ревностни сестри. Развързвам те, освобождавам те от всяка болест, от всяко страдание. Развързват, развързват, развързват и нищо не става. Защо? Ами защото няма тая власт. И така аз го вярвам, не ви налагам на вас, но вярвам, че думите на Исус не могат да се променят. Това не е някакво нали, предположение, а той директно му казва, ще ти дам тая власт. И той имаше тая власт. Тавито, стани, какво беше Тавито? Умряла. Стана ли? Стана. Какво стана? Освободи от смъртта. Имаше тая власт. И на кого Господ дава тая власт? На когото си иска. На когото си иска. Ама ние искаме да имаме тая власт. Ами имате, ама дали отговаряте на условията? Дали отговаряме на условията да ни даде тая власт? Защото какво ще направим, ако имаме? Ами ще отвориме война и ще почнеме да връзваме хората и да се налагаме и да се хвалим до небесата и да погубим душите. И това казва да не е много млад, за да не се възгорде и да падне в същото осъждение като дявол. Тогава Исус започна да им открива на учениците, че той трябва да отиде в Йерусалим и много да пострада от стареите, първосвещениците и книжници, да бъде убити на третия ден да възкръсне. И тогава Петър, дърпа на страна, вика, да не бъде, да не бъде това. Господ да се смири на тебе, Бог да се смири Господи. Исус какво му отговори? Стой над мен, Сатана. И ние може да имаме същите изкушения, когато трябва да стоим във вярата си и нашите родини ни казват, абе вярвай си, ама що трябва да ходиш на църква, бе? Нема смисъл, не си, ще те видят там, нали, антихристите, ще те уволнят децата ти или нещо друго. Вярвай си!
Аз никога няма да забравя баба Тодорка, на Марина майки, когато нейния зет на Великден ни каза: майко бе, моля ти се, имаме двама, имам два студенти, беше ги вълна от университета. Не дей да ходиш на църква. Сега там по църкви е пълно ченгета. Ченгета на ченгета. Синко, аз нямам син. Приел съм те като син. Ти ми зет, но съм те приела като син. Но Исус каза, че който обича син или дъщеря повече от Бога, не е достоен за него. Затова отивам на църква. И отида на църква, нито уволника децата му, нито, но наскоро след тази история нейният зет внезапно почина. Открива една конференция, не знам за какво беше по физическо знание, международна конференция, и както открива конференцията, пада на трибуната и пак е умир. И те сега се притесняват, той вярваше ли, не вярваше, изповядала вяра, дали е спасен. И аз сънувам сън. Той е професор. А баба Тодорка е с средно образование. И сънувам сън. Едно училище, влизам вътре в училището, баба Тодорка учителка, а нейният зет е първи клас ученик. Професор е първи клас ученик. И предполагам, че в небето учението продължава. Нашето учение продължава в небето. Махни се от мен, Сатана. Ти си ми за съблада. Ако някой иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и да ме последва. Защото който иска да спаси душата си, ще я погуби. А който погуби душата си, заради мене ще я намери. Защото каква полза за човека, ако придобие цял свят, повреди на душата си? Или какъв откуп ще даде човек за душата си? Тук искам да ви кажа, да ви припомня, може би, знаете за Евгений Василков, че когато той е заминал за Италия, оттам за Холандия, и там братята и сестрите са му казали: не се връщай в България, защото се подготвя процеси против протестантските пастири, против католическите свещеници, ще атистите ще ликвидират. И това са неговите близки. А той му отговаря: аз трябва да отида в България и да умра мъченически за моя спасител. Аз трябва да отида. Абе, не отивай! Трябва да отиде. И когато го съдат и го обвиняват, че е агент на белгийското разузнаване, и обискират къщата му, за да намерят там предаватели или нещо друго, и намират една картичка от някакъв пастир от Холандия, честити му Рождество Христо, и на основание на тази картичка го съдат, че има кореспонденция с агентите на България, с враговете на България. Тичат свещеници тук в България, адвокати, прокурори, и казват на сестра: ще го осъдим на доживотен затвор, ще видим, време ще го пуснем. Значи присъдата ще бъде доживотен затвор. И тя тича при него в затвора: братко, не бой се, ще осъдят на доживотен затвор. А той се усмихна и казал: сестро, това няма да стане. Ама моля ти се, абе, прокуратурата, вече са подготвени присъдат. Тази нощ Исус дойде при мен и ми каза: утре вечер, Евгений, ти ще бъдеш при мен. Излизат на делото, всички очакват до живота. Звъни телефона от Кремъл и оттам се върна Василков да се осъди на смърт. Това е истина. И го осъждат на смърт. И какъв е той? Блажен. Защо? Защото Исус казва: вечер ще бъдеш при мен.
При мене не бой се. Абе, признай само, че си шпионин и ще те осъдиме на 10 години затвор. Признай! Не мога да признам. Защо? Защото ще съблъзне всички мои брати и сестри. И ще ги съблъзна и те ще кажат, щом той се обгъва, нали, и лъже, какво става за вас? И сега, за това, което ви говоря, ще се намерят хора и ще кажат, ето го Петър Велев е католик. И идва Гайдарски от Канада и казва, брат Петре, поемаме ти всички разноски, ела в Канада да проповядаш по църкви, ти имаме само едно условие да говориш против католиците. И аз трябва да говоря против този мъченик. И да лъжат, че той е еретик. Той е вид, са го убили и той е стоял верен до смърт. Какво е станало? Спечелена е душата си. Оние, които са огънали, какво става с тях? Еми ще си загубят душите. И каква полза? Каква полза? Това значи да вземеш кръста си. Обаче винаги, когато идва време за страдания заради вярата, лукавия ще дойде и ще каже, абе, айде сега не дей до кой ще църква, абе не дей да говориш много и абе говори, ама така по-меко говори. Говори им за положителното мислене, за нещо друго, не им говори самата истина. За да си опазиш кожата. И всяко такова отстъпление означава захвърляне на кръста. Захвърляне на кръста. Да си вземеш кръста. И така ще дойде Син Човечески заедно със своите ангели в славата на Отца си. И тогава ще възведе всеки му според делата му. Ето, че делата са много важни. Защото вие знаете, че по всички евангелски а воли се говори, че долата не е значение. Ама тук пише, че има. Че има значение. На всеки го според делата му. За кои дела става въпрос? Ще ги чуем и тия дела, а те са. Панчо имаше видение за българския народ, че една жена е коленичала и се моли. Можем ли да имаме такива дела, да се молим за този народ? Тайно, нашите лични молитви. Да се молим един, два, три часа повече за България. Не само тук, да ни видят хората, че много обичаме България, но в личните молитви, да се молим за родини, за близки, за врагове. Можем ли да отидем при болни, при измъчени, при страдащи хора, при гладни, да ги посетиме, да им занесеме нещичко, да им занесеме, има хора, които не могат да станат, има парализирани хора, има болни хора, да отидем да им кажем истината. Искам да ви кажа, че няма такъв дом, в който да сме отишли и да сме им казали, че къщата им е пълна с сатанинска литература и да са казали вярно. Няма такъв дом. Във всеки дом в България, в християнски дом има бесовска литература, запомнете ви. Може би сме на колко домове сме, да кажа 20, 30, 50 домове. Във всеки дом има такава литература. Или съм сигурен, на всеки един от вас ще намерим такава литература. Само на сестра Нина намерихме Левски и Ботев. И какво пише? Знаете какво пише отзад? Левски е първия комунист в България, а Ботев е написал 5-6 там лозунга. Аз вярвам в победата на комунистическия строй, не знам какво там, десетина. И Ботев също комунист. Голям комунистически. Такива ли са и Левски и Ботев? Дали Левски е вярвал в комунистическия строй? Вярвал е и искам чиста и свята република да България. България да бъде. Може ли да бъде чиста и свята република, управлявана от антихристи?
Как ще стане свят? Нема да стане. Нема да стане свята. И тя виждате каква е тя. И днеска пак един автобус се обърнал, и пак катастрофи, и пак жертви. И то с деца. С деца. При децата няма жертви. И преди възкресение, и след възкресение. Обърнете внимание. Аз съм ви го чел това. Това е записано тук. Понеже не искате да празнувате моите празници, ще ви накарам на празниците да се погребавате, да се погребавате и да, как се казва тия, не траурни, в Библията пише някакви друга дума за траурни дни. Ще направят дните ви траурни, около празници. И точно това са в България. Около Рождество, около Нова година, около Възкресение, преди, след Възкресение, децата, реката ли преди Възкресение, сега тия след Възкресение, около празници. А уния деца, студентите на Възкресение, когато отиваха в църквата, нали удари една кола, едни деца и 6 човека загинаха. Изпълнява се словото. А това означава, че народа не иска да признае Бога, не иска да се радва на празниците и тогава за това се погребава. Това е причина. Бог ще изпълнява Слово. Сега така ще направим, такива глоби ще направим, покрайна лева ще ги глобяваме, ако изпреварат неправилно, ще направим идеални шосета. Каквото и да направите, се изпълни това, което Господ казва. За да няма катастрофи, какво трябва да стане? Покаяние на народа. Покаяние, връщане към Бога. Уповаване на Бога. Качва се на колата. Господи, ти пред мен, аз не сте. Тя ми е пратил там от Америка един някакви изследвания, някакви американски учени, изследвали някаква храна там и вода, когато се молят над нея или я прекръстат, водата, структурата на вода се променя. Около Чернобил е имало една църква, където радиацията, радиационния фон е бил 1000 пъти над нормата. Вътре в църквата е нормален. И сега радиационния фон там около Чернобил е по 100 пъти по-висок, църквата е нормална. И се чудат, и отиват, и мерят, и специалисти и изследват. И какво означава това? И за Бога, хвара с нея се постави там ангелите и радиацията навън. И за това, молете се за освещаване на храната ви. Молете се за освещаване на водата, когато пиете. Преди много години, младеж бек, и в градинката, международно събрание университет, имаше една чешмичка. И там отиде едно младо момиче, застана до чешмата, прекръсти се, помоли се и пи вода. Това ми се е запечатило от младежките ми. Е, това момиче, вярващо ли? Ще бъде ли здраво? Ми ще бъде. Ще бъде. Господ ще го благоставя. Ама ние повече приличаме на това, което покойният Петър Борбов казваше. Абе, аз се моля за храната, ама с залъка в устата. Лапна залъка и се сета и тогава се моля. А то трябва да не бързаме, да застанем, да се помолим. И така, сигурно имате въпроси към прочетеното слово. Тя е малка глава, но е много наситена с много сериозни неща. Трябва да се пазим и преди всичко се пазете от фарисейския клас. Който е лицеверие? Да се правим на много на Божни или много или най-праведните и най-святите. Много може да се говори, но е това е да запомним. Фарисейския клас, да вярваме, че Бог дава власт и е дал власт на апостолите, макар че някои не ги приемат и казват, ние не можем да прославяме апостолите. Ако искате, ги прославяме. Ама никъде не пише, че трябва да ги прославяме. Пише. Къде пише? 17 глава от Йоанна. Отче, славата, която ми беше дал, аз я давам на тях.
Бог дава на апостолите славата си, братите протестанти казва, не, ние не можем да ги прославяме, те не са богове. Ама Той дава на тях, ама Той на нас е дал слава. Още не ви е дал слава. Още като влезете в небесната слава, тогава ще видим дали ви е дал слава. И така, да вярваме не на всичко, що са проповядвали Мойсей, пророците, Йоан Кръстител, евангелистите, за да може да опазим душата си. Но тук какво иска да каже, който иска да спаси душата си, по-скоро, който иска да спаси кожата си, али народът казва, да спаси кожата си, той ще я загуби. А който изгуби душата си, както ви казвам за Евгений Босилков, аз съм сигурен, че той е намерил душата. И затова за мен няма значение деноминацията. Една руска християнска песен, Димчо е открил някъде, казва, че Бог ни е дал право да се наричаме какви католици, протестанти, православни, какви дал ни е право да се наричаме християни. Християни. И това никак не е срамотно и никак не е страшно да кажеш на хората, аз съм християнин. Аз вярвам, че Исус е Син Божий. Аз вярвам. И ние ще продължиме да следваме Евангелието от Матея, следващия та глава, ще чуваме кои са тия, които стоят тук и няма да вкусят смърт, докле не видят Сина човечески да иде в Царството. Кои са тия, които го видяха? Петър, Яков и Йоан. Той се преобрази в славата си и те го видяха и се объркаха и апостол Петър да направи тук един ценник, един за тебе, един за Илия, един за Мойсей, но го видяха в славата си. Така ние ще продължаваме. Сега, ако искате, нали, има едно предложение от време на време да разглеждаме някои глави от Стария Завет, например, Сътворението или нещо друго, но според мен е по-важно да разгледаме някои други неща от Библията, за които не се проповядва по евоните, за да не се изплашат хората, но да разгледаме греха. Защото аз имам такова откровение, нали, сънувах съм, че дойде брат Кличев и ми казва, проповядвай 21 глава от Откровение, последния 27 стих, и няма да влезе него нищо нечисто, нито който върши гнусни работи, и лъже, и лъжа, а само ония, които са записани в книгата на живота прегрите. Проповядвай върху тия стих. Няма да влезе. Ние проповядваме кой ще влезе. Нали, като вярва, че Исус е Божий. Ама ти говори, че никой няма да влезе. И 15 стих от 22 глава. А отвън са псетата, магиосниците, блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича и върши лъжа. Е, върху тия имам откровение да говоря и да проповядвам. И трябва да говорим за греха, защото много хора ще се измамят и ще загубят душите си. Те си играят с огън.
Те си казват, това не е грах, това не има значение, това не има значение, а всичко има значение. Всичко. Когато сключваме воден завет с Бога, ние влизаме в завет с Бога. Дали сме малки или големи, ние сме в завет с Бога. Бог поема някакви задължения към Той, който е кръстен във вода. Бог поема задължения. Но иска и кръстения вода да поеме своите си задължения. И Той има свои задължения. Бог остава верен. Али водели казах, задавали са ми това право и тото Живко беше кръстен. Бог е верен. Той се останал верен на кръщението на Тодор Живко. Ако Тодор Живко се е върнал и почне да се моли Господ, ще го върне и ще го възстанови. И ако някой е отпаднал, или синове, или дъщери, или внуци, или роднини, молете се за тях да се върнат, защото Бог е верен. Той няма да отстъпи от своите задължения. Но човек е отстъпни и той трябва да се върне като блудния си. Да се върне при Бог. Съгреших Господи пред Бог е човек. И така ние се намираме в едни такива договорни отношения с Бога. Всички ние сме в такива отношения. Изпълняваме ли си нашите задължения? Нашите задължения. Те не са тежки нашите. Нашите задължения са да се оставим ръцете и когато има проблем да кажем Господи да бъде волята ти и да слушаме това, което Господ иска от нас. Ако ни каже нещо, иди там направи, това иди го направи. И не се бой, защото ако той го е казал, той поема отговорността да те пази. И нищо не може да те направи. Понеже аз съм с това до свършика на века. Но дори да загубиш душата си, като тия, които са били загинали, нали, около 200 свещеници са избити след 9 септември по лай, в гаден начин. Убивали са ги с кирки и лопати. Свещеници. Еми, аз вярвам, че тия свещеници са горе в небето. Ония пастири, които са били по затворите, Харалан Попов, изтезаван заради вярата, Георги Тодоров, убит в затвора, тия хора са при Бога. Те са спечели душите си. А дали са отишли на 70 или на 100 години, тук 20 години, какво значи? За това живот, какво значи 20 години? Ето аз съм на стара 84-та година. Не видях кога ми нахва 84 години. Като ли вчера бях на село, аз ми казах, че мама ще ме влага в път и там на Герена по вас, а и около тех. И броих моите съученици. В Долно Камарци бяха 62 въдуши. На една улица от общината до Герена, там и до Язър. Сега са 10 деца, цялото село. Тогава на една улица бяха 62 и около 45 възраст. Те са 5 деца, до тех са 4, Доцови 5, Григор Велев 5, по 5, по 4 деца. Това са мои съученици. През една година, през 2 години, и тук, там по 2. Сега какво става? България загива и ни успокоява. Не се притеснявайте, 1750-та година, 17-18 век, България 3 милиона била. И 3 милиона да станаме, няма проблем, България ще те остане. Да се успокоиме ли? Какво става с този народ? Еми ще се затрие, ако не вярва. Ще се затрие. Има ли държава кумани? Няма. Знаете ли защо? Защото куманите не приеха да бъдат кръстени в името на Исус. Си останаха езичници. И чезо, печенези и други, няма и българите. И сега,
Чувам некои да говорат, а, православните, те изобщо не са вярващи, те са номинални християни, те не вярват. Искам тия, дето го говорят, да се сравнят с свети Климент Охридски. И аз съм го казал колко. 3500 ученици е подготвил за свещеници учители в цяла България да проповядат Евангелието и цяла България е повярвала и тогава идва Златния век на България. Не благодарение на Симеон, а благодарение на Климент Охридски. Защото народът е повярвал и Бог е благословил този народ. Нали, важно е, нали, един държавен ръководител да е смел, нали, да е диктатор, за да има ред и дисциплина. Но по-важно е да е мъдър. А мъдростта иде отгоре. Мъдростта иде отгоре. Тя не идва от университета. Университета идва знание. Днес ка прочетах там. Някакъв монах го питат, защо децата са толкова невъзпитани, сега и са бият се, и агресивни. Ами защото на първо място е поставено образованието, а не възпитанието. Човека първо трябва да бъде... И образованието не е на първо място. Той е образованието. Човека първо трябва да стане човек, а после да стане учен. Защото е страшно, Михайловски казва, ако некой престъпник стане велик учен, той ще направи страхотни поразии. Докато един прост човек може да направи поразии, ако е зъл, ще направи поразии, но малки поразии. Ако учен е зъл, може да направи страшни поразии. И затова, възпитавайте децата, внуците, учете ги от манички да вярват, не чакайте да станат на 18 години. Добре, другата, т.е. в събота, ако ще Господ, ще продължим. Сега, брат Плавен иска да покани Илия Милалов на Полина Ливада. Аз не знам с каква цел иска да го покани, но аз искам да кажа, че Илия Миланов много често е на Бачо Киров. Така че ако искате да отидете четвърта, когато той е там, отидете да поедете. Нали? Ако той иска пък да дойде, няма нищо против, но какво ще стане като дойде Илия Миланов? Надяваме се, че ще си седиме в греха и като дойде ли Милаво, ще ни изцели. Дали ще става? Ще свърши греха. Да. И като говорим, очистете домовете си, очистете сърцата си. Сега, преди време жена от църквата, която се представи за пророчица, се моли върху мен и ми и езика ми. От тогава понякога не казвам това, което мисля. Излизат други думи, моля Бог да ми прости и да ме освободи силни. Ами кажете я тази жена, коя жена се молила върху вас? И не се страхувайте се, а може пък наистина да заговорите на непознат език. Ама, не знам тия кръстници, аз ви казвам, Исус Христос кръщава, не жените. И ние сме света и Жоро Горева тук, майка му закъса. Една жена вика я там да се молят за нея за кръщение, Святия Дух полага ръце върху нея. И идва върху нея на към дух, почва да й говори, говори глупости, нали? Идваха дома у нас, говори несвързани роби. И само това ще ви казва, нали? Дявола й казал, сложи в един чувал 300 лева и ги остави на гардероба, сутринта чувала ще бъде пълен с пари. Тя слага 300 лева, сутринта става и казва, 300 лева си са, и духа отговаря. Абе, аз напълни чувала, ама дявола ги замави.
След едно такова кръщане. Внимавайте на кръстници и при какви кръстници отивате. Слава Богу! Освободи я Господ. Добре е сестрата. Имам ларингит следствие на грипен вирус. Това е диагнозата на професор Доско и дълго време гласът ми е пресипал. Молете се. Как да ви кажа? Каза да не казвам името. Ама какво? Какво се плащате от името? Че имате грип? Това ли ви падна авторитета, че сте се ви? Аз се разборявам, а аз настивам ви. Има ли кога да не е настивам? Ще ви падна авторитета, не ви казва името. Защо? Брати и сестри, имам здравословни нужда, моля ви, молете се Бог да ме възстанови здравето и отнеме болестите от тялото ми. Ако желаете да се помолим, ако е Божията воля, Господ да издигне тълковател в това събрание. Някои тук говорят на езици, отговорих миналия път. Ако има тълковател, такъв тълковател, говорете на език, но ако няма да мълчите, защото така казва апостол, ако няма тълковател, да мълчат тия, които говорят езици. В църквата да мълчат, но дома да си говорят на езици. От тук не. Ако има тълковател тогава, но аз ви казвам една истина. Познавам четирима тълкователи, от които тримата беха фалшиви. И само единия, сестра Кина, беше наистина тълковател. Наистина, това, което говореше на език и го изговаряше, не можеш да прибавиш нито една дума, нито можеш да отнемеш. Защото говори Бог. А такива тълкователи, ами, може би Бог иска да каже, значи, при Бога няма значи. Раз, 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 раз. Това е тълкователи. И аз съм ги изпитвал тия тълкователи, трима и двах един след друг и тримата са фалшиви. Идва един и викам, брат Петре, идвам тук да се моля на език и ти да тълкуваш. И викам, почвай. Той почава да говори на език, говори, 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 аде да тълкувай. И викам, не ми се дава тълкуване. И как не ти се дава? И тълкувай, бе. Ама как да го тълкува? То трябва ми се даде. Да. То трябва ми се даде. Божия работа, не човешка. Човешки работа. Да се молим за Гергин Миличкия, има проблеми, той на всяко събрание. Брати и сестри, молете се за моя син, който има церебрална парализа. Бог да го въздигне и цари. Амин. Казва се Никола. Милост за Никола. Трябва да се срещнем с Никола и с дома му. Защото съм сигурен, че в дома на Никола е пълно с атеистична литература. Да се помолим за Павел и Теодора, за здравка, за Павел. За здраве! Павел е налегло. Ще се молим, но искам да ви кажа с Павел. Може да извал 20 пъти дома у нас. Брат Петре ела. Брат Петре ела да видиш тия корейци. Лягаш на едни камичета и тия камичета ги затоплят и оздравяваш от всички боли. Абе, Павел, беги оттам, това са източни религии. Не бе, те са християни. Абе, само един легла. Некъде в младост имало такава. Абе, Павел, не отиви, там ще закъсаш, бе. Не, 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 моля ти се. Идва дома у нас, отива там на камичетата, идва пак мекани и когато ти да се мекани. И вижте на кого да държи. Вижте го на кого да държи. Като говорим и тези източни религии, абе бягайте бе хора. Моя началник, Георги Петков, изкълчи си крака, тук влезе. Колко пъти съм си изкълчил краката? Отива в Люлин, има фирма, китайци, със игло Божко. И му викам, наборе, наборе. Абе, бегам тия китайци.
Това са източни религии. Никакви тема глобоща не ще умрят. А, много добре ми е вика, като ми нарезат иглите по гърба, знаеш какво става сме? Абе, бегай бе, човек. Не, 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 няма да ти слушам. Абе, това е, това са окултни учения, бе. Тук имаше в София конференция по акупунктура, имаше корейци, китайци, които се изказаха, професори, академици. Вика, носи се и целият свет, вика, лъжливата мълва, че със сигло обождане се лекуват всички болести. И това е лъжа. Направо. Това е лъжа. Може да излекуват някаква мигрена, нещо. И това аз го имам това списание. И когато ме вика в Държавна сигурност, майор Николов ми дава материали от източните религии. Ето, че да станеш един екстрасенс, ние ще ти помагаме, ще ти даваме материали, ето ти лазъра. И аз му казвам за това професор, вика, виж какво пише тук в това списание. Сега в момента има ПДК-то международна конференция по иглово. А, той като е професор, там много знае. Не му казаха, ама аз вътре си казах, е, ти пък като си ченге, знаеш повече от професор. Той знае повече. И какво става с моя начално? Дават ни заплатите и моя той ли беше заместник началник на цеха и началника ми казва подпиши се тук, вземи заплатите на Георги Петров и може да не си вкъщи. Защо? Като идеш, ще видиш. Отивам, влизам вътре, взявам отвара, той лежи в кухнята и реве. Реве и пищи. Парализирам. Абе, казах ли ти, бе, човек, какво са ти дотребалите един, направи си ли какво представна, глезена, масажирай го малко да се раздвижи кръвта. Къде си тръгнал там, бе? Ей ми, какво да правя? Даде ми един чертеж да му направиме количка, направихме му количката. Аз се пенсионирах 94-та година става. Това, дойде ми приходно на събранията и вика Георги Петков почина. До тука, със символ Божи. Сега като ми говорим, вие ама да види, от кой ме да ви разберете го, не може, вие отивате в други религии. Други религии. Други божества. Други божества. Идоли. И не може да се разделите с една книга. Ето им ще ви кажа какво става. Отваряме, четеме вътре, ао, ами това как е било в моя дом. За своя дом, защото ги държите там. И това да ви кажа и Патрико. Сега като ви говорим, нощи стана дума за... Нощи ли беше, Лунавича? За енциклопедията. Кажи, какво представлява енциклопедията? Кой я е писал? Антихристи. Какво ще напишат вътре? И ще напишат лъжи. Като искате енциклопедия, имате интернет, кликни там, какво те интересува и ще ти кажат хората всичко, какво пише. Ти енциклопедии са писани от антихристи. Те величават антихристи, убийци, престъпници. Ако четете за тия хора, нали, велики хора, Александър Македонски, знаете колко народ е избит поради неговите величия? Ченгисхан, 25 милиона народ е избил Ченгисхан. И хора, Ченгисхан, какво? Убийци. Убийци. Това четете. Марат, Антон, Робеспьер, величавки дороги. Какви са? И убийци. Просвещението на Волтер. Какво просвещение? Че няма Бог. Така ли? Това просвещение ли чуши? И това ви седи в къщата. Това ви седи дома и Волтер пише, че няма Бог. Или той е към вече. А в неговата къща след това се... А след това в неговата къща е станала свят на Библия. Ами и той е германец, какъв беше там бе? Ето, няма Бог. Фауст Волтерц. А? Не, той го каза. Го каза. Не Волтер, не, не, не. Фауст, Фауст. Доктор Фауст. Не, бе, Георгий. Ето е писал на стената, Бог е мъртъв. Ниче. Ниче. А, Ниче. Той е бил преподавател и пише на дъската. Бог е мъртъв.
И пада и умира. И става един студент и пише: Ницше е мъртъв, Бог е жив. Това е. И това ви стои в къщи. Ницше, Волтер, не знам кой. Почиствайте къщите си. Не искате да слушате. Ама да видим какво пише. Вие ще видите лъжи. И всички ти убийци, самоубийци, вижте ги. Сестра ми, тя се кара с мен. Имах една книга, Джек Лондон, къде е? Викаме в печкето, къде е? Как бе ти знаеш кой е Джек Лондон? Знам, самоубил се. Мартин Идън. В него има ток на самоубийци. Но ти знаеш и кой е Хемингуей? Знам. И той се е гръмнал. А Шолохов, и той се е гръмнал. Самоубийци. Тие самоубийци стоят. Тие духове на самоубийство са в къщата и ви искате благословение. Ами няма да стане. Искам да ви прочета това нещо. Един момент само. Брати, сестри, подкрепете ме в молитва. Бог да махне болките в гръбначния ми стълб, сестра в Бога. Кажи ви, брат Патрик Христо. Ами за самоубийствата да ставаше въпрос. Това са... Значи, те... За да творят, имат вдъхновение от тия същите духове, които после си им търсят сметка. Те им търсят сметка. Същото и с тия рок-звези. Те са издигнати. Еди, Тимчо ще каже там, или някой негов колега. Какъв беше това, дето го величали там? Ей, ти вика, вече се прослави като Исус Христос. И той казал... А? Джон Ленон. Знаете ли какво е отговорил? Ама знаете ли на каква цена? Каква цена? Продал съм си душата на дявола. И каква полза сте прославили? Точно така, за да постигне успеха и слава... За да постигне успеха, той си е продал душата на дявола. И тия, Джон Ленон, Елвис Пресли, за постелите на децата ви, като влеземе в некое дете да се моли ви, ученик, ученичка на християни, кръстени, новородени, с претенции, 50-ни, не знам ки. Целите стели са налепени с такива, антихристи. И децата и бол, и страдат. Абе, очистете къщата си, бе. Преди години имаше 40 самоубилица рок музиканти. 40. С Димчо една такава, стая и очистихме и сега майката ни пише, вие направите така, че моята дъщеря не може, а дъщеря умираше. Не можеше да яде нищо. Нали там анорексия или какво беше, не знам, нищо не може. И аз си предлодих да нещо да се не е натроил. Да вземе телешко месо, да говори, ама много да говори и това бульон да им даде да дреде. Нема да им дара такова, аз си направя салат от това. Ето, те имат своя воля. И детето се оправи, почна да яде, обаче правяла някаква дипломна работа ли е правила, нещо, и само дяволи, вампири, е такива работа. Дяволи, вампири, и Димчо с баща и там се разправяха, покъсаха и тя се обажда. Как може, тя сега дъщеря ви не може да си вземе изпитите, не може да се дипломира, ами ще нарисува други. Ще нарисува жайцата, сърнички, нетала са ми вампири. Нетала са ми вампири, а нещо друго за децата. Брати и сестри, подкрепете ме молитва. Помолете се за моя син Любослав да се вразуми, да се обърне към родителите си, да тръгне по чист духовен път. Ваша сестра в Бога. Същото се отнася и до Соня. Има ли информация? Няма. Само, че той избяга, али не се обръща. Други? Снощи бяхме с сестра Цецка при тази жена, парализирана дъщерка дружба. Сина ѝ си застила леглото с Хари Потър. Една цяла покривка, така голямо изображение от някаква сцена от филма.
И отгоре си има и напис. Да. Нали? И сестрата му вика, бе, мачи го това нещо, защото той има проблем. Тя е парализирана телесно, иначе си е така в прилично състояние, а той е като... Има си диагноза човек. Не зная дали е точно шизофрения, макар и нещо да е споменато, че е така. Но и като му казва и така по-настоятелно, и той казва, не може, не може, това съм аз. От септември месец, един вид, сега не знам дали от тая година или от миналата септември, той смята, че е Хари Потър. От време на време казва, че е нещо друго. Явно шизофреният си върви. Но е такива неща. Връзката си е... Ами не искат да чуят, не искат да чуят, нали? Бехме при тази стара Сашка, вие знаете и с двете деца, тето детето и беше тубо. Завито с един е толкова голем червен отдел. Вика в Саши, какво е това? Какво си бил детето? Вика това, вика е знамето, вика на пират. Ама ти, твоите деца пирати ли ще ги правиш? Това не е знамето на пират. Това е знамето на смъртта. Аз имам директно откровение. Ония, кои се кичат, къщите са черепи и кости, носат дрехи, черепи и кости по обувките, дават вход в домовете и телата си на дух на смърт. Отварят вратата за дух на смърт. И те се препират, родителите. Ами то е модерно сега. И то е модерно, ама ето резултата. Ето го резултата. Все по-модерно става. Добре, да се молим и за Румен. Искам да ви кажа, Румен, слава на Бога. Знаете повечето от вас, получи инсулт, цялата дясна страна парализирана, говора. Дойдоха. Жена му, дъщеря му, излезло. И аз им казвам, такива литература имате ли имаме? Това имате ли имаме? Пистолите имате ли имаме? Всичко това да изчезва от апартамента. И свърлиха, всичко унищожиха. Молихме се на една дрешка и лекарите се чуди. Всичко се оправи. И ръката, и ръка, и горло, и всичко. Защо? Защото послушах. Не се пазар, ама чакай да видим сега. А това има да видите. Очистете домовете си и се оправите. Дальше се обади жена му. Чичо Петре, ама вика, намерих ми, вика, тук едни кива на дека месе. Какво да ги прави? Сега те първо ли ставате на комсомолци на дете? Какво да ги прави? Ами изгорете ги. Добре. Светлото ми се каза всичко изпълни. И резултата е на лице. Сега ще се молим обаче, защото го е фанал някакъв дух на лакомия. И жена му вика, моли ми се, молете се да бъде Господ пирачка. Да яде по-малко. Викам, Румене, бере какво беше получи, че дигнеш кървот. Господа го опази. Васко, Румяна, Елена, Павлинка, Добринка, Сами, Роси Ганева, Калинка от Балчик, Болки в Ставите, Тодор. Какво стана? Некои знае ли за Тодор? Ето получен инсулт с диабет. Да. Веска беше казала на Бойка, че са го изписали. А, изписали от Бойка. Положение за хоспитал. Добре. Валентина на легло. Знаете, за тази Валентина колко проблеми имаме. И тя е приемено лъжливо учение. Торонто Блесинг, ще става милионерка. Тимчо да ви кажа какви глупости има в тия книги. Ама пълни глупости. Давам тия пари да отидат за Божието дело и заповядвам. Да минат пред Вселената и да ми се вярват милионократно. Това евра и левове и то кеш. Е, така ли? Така. И то, и това учение. Ама пълно с такива книги. Не ви пипи книгите, сега ще извикам полицията. Еми,
Какво е това? Лъжливо учение. Попадате под анатеми. Анелия казаха да се молиме на сестра Снежа за дъщеря и знаете, нали? Има проблеми за Емилия и Кристина, за Розалия, миличката и тя има болки в краката, в ставите. Какво става с Крацимира, цигарите, алкохола? Борис се има подобрение, после пак има... Борис, подобрение. Борис. Ами, том се бори, Господ ще ни помогне. Като и се прибие... Защо и Доротея, нали? Доротея, сестра. Така. И една радостна вест, да ви кажа. Вчера подписаха Полина, брат Димитър, беше на тържеството в Пърсавел. И там има много стълби до читалището. Има много стълби. От общество говоря стълби. И викам, ей, знаете ли, що са направили тия стълби? Защото ги качвате да мислите. Защото там вече връщане е. Сега мислете, те се смеят. И така, подписаха и през юни ще бъде сватбата. Сега подписаха, почерпиха малко. Мадруваха, чудихсаха дали да го направят, дали да го взема, дали да я взема, какво да правя. И аз съм и казал, има чопите една приказка, какво да прави. Вот и отишъл при баща си тате да я взема ли пена. Ако я вземеш, ще съжаляваш. Тогава няма да я взим. Ако не я вземеш, пак ще си взема. Въпросът е, кога повече? Кога повече? Мамо, да взема ли пена? Вземи я да пати като яд баща. И така. И Димитър я взема. Да са живи и здрави, Господ да ги благослови. Не се радваме. Имаше и сълзи там, двете майки се разплакаха. И така, молиме си за брат Теян. Настроението кое е? Добре ли е? Добре. За Снежана. Болки в коляното. За Цветанка, сърцето и косата. За Динка и Димитър, Димитър Ярчев, голяма вече, нещо може би... Не сме, той имаше дежурства. Има дежурства. За Стоян Кослоди, за Цонил, за мир в Израил и за мир в Сирия. И за мир в България. Добре, ако имате вие някакви предложения, нужди, казвайте. Тук има още бележки, те са от събота. Няма. Извинайте, брат. Благодаря на Бога, значи в петъка нещо, плевех нещо му хапи, пожена ми се надува ръката. В събота бех вече. Не очаквах, а аз чувствах, когато грипа идва по мен. Болен направо си дойдех там, едва дойдех на събранието, отпаднал, исках да поздравя брата им, подминах го. Просто така ми беше много тежко. Молихме се там и по едно време се сетих, викам да търся нека двамата да се съгласим да го изгоним този дух, защото има откровение, че грипа е демон и трябва да го изгоним. И с една сестра се молихме, гриповете от нас, грипа от нас да се махне от домовете ни. Върнах се вкъщи, пак не бъв подобрен, обаче си една заспах на сутринта, в неделя се буди почти здрав. Не е напълно, но повече от половината здрав. И ръката почна да ми спада, благодаря на Бога. За милостта му. Не, че нещо съм направил. Не съм търсил доктори, ама не прославям докторите, прославям Господа. Слава на Бога! Кажи, брат Панчо.
Е, добре дошъл. Темемушка, предстоят и изследвания, след което може да се наложи и операция, да се вземане на материал там. О, съмнение. Ами да се молиме Господ да покаже милост. Милост Господ. Аз сега си бях на село, затова ма нямаше, нали? И между двата прозорица на къщата, нали, вътрешен и външен, намерих яйце в ъгъла. На прозорицата. Е, толкова само кокошката не мога да го снеса. Да, само да кажа, просто хартията, нали има хартия, такава бяла съм сложила, нали, между двата. И така в ъгъла на спито, някак си, както седях на спалата и просто хартията се отдръпна, всичко го видях в мъгла, нали? И точно пъгъл виждам яйце туда. И го взех в един вестник и в найлонов плик, нали? Викам да го изгоря, нали? С клечка го бутам, да не го пипам. И запалих, всичко изгоря, обаче местото, където яйцето, дори плика не се разтопи от огъна, нали, и не изгоря и пърливо, така в реката го бутах с една плечка. Да, може в реката го пърлиш. Не знам, знам, че трябва да се изгори, нали, пърли. А и предния път пак намерих, като си ходих, вече беше в градината тогава, до мензухарчетата. Три цъфнали мензухарчета и точно пред тях яйцето си направил гнездо от снега беше. И тогава го изгорих в реката, но сега се опитах да го изгоря, обаче казвам просто не изгоря. Не губи. Да. Тази някой казва, че пък гърмат тия. Не, то се беше спукало. То се беше... И то е яйцето не може, то да гори, нали? Да. Такова, трудно е да гори. Ама и плика не изгоря там. Хвърля го в реката и се не бой. Не знам, това направих и... Ама не се бой, не се притеснай. Господи, какво са наричали? Да, Боже. Да се върне на главите и на тия. Амин. Ко брат Тово вика, моля ви се, не ги пърнете в реката, защото магиотниците вика страдат. Много си ги пожалим от тях. Да. Ама ти казахте да точно в правата. Тодор от Герман. Да. Така със здравето му, но има и още някакви проблеми. После, ако може да нещо поръчва, така. И за тази... Атанаска, която е парализирана, да. Ако някой ден е възможно за половин час да отидем на нея, ще бъде насърчение. Да се помолим, че в детската има варицела, само вече е тръгна на детска, нали Бог да го опази. На твой? Теодор. Добре, други. И за Симеон. Симеон, добро здравява. Да бъде много послушен и добър внук. Кажи, брате. Може да се помолим за Митко, ако може Бог да го откаже от цигарите, тъй като тръгна да ги намаля, но в същото време му е много трудно. И това и за мен. Няма драма. И ако може за мен да се помолите, тъй като желая да си смена работата и държа Бог да помисли за много. Добре. Това и за здраве и сила. Цигарите трябва да бъдат намразени. Да ги стъпче, мразете, да ги стъпче и да ги изпърне. А то е дух, то е демон. Добре. Ай! Господи, слава да бъде името ти, благодарим и ти, имаме тая възможност. Всеко време на денонощието, всеки час и минута можем да идваме при теб с нашите проблеми. Ето, прочетах имената на тия хора, които са в нужда. Ти ги познаваш, пренасани са много молитви за тях. Молим и те отново да ги посетиш, да ги изпълниш със сила, с благодат. Благодарим и ти за подобренията, благодарим и ти за изцеленията, благодарим и ти за очистването на някои домове, които на драго сърце се съгласиха да очистят домовете си от всякакви идоли и от всички мерзости, които пред Твоето лице са мерзости. Ние те молим, Господи,
да ни благословиш, да ни помилваш, да ни простиш, защото всеки ден се грешаваме в мисли, с думи, с дела грешим. Господи, помогни ни да се държим твърдо за вярата и да помним, че имаме задължения към Тебе и към църквата и към Твоя народ. Молим Те, Господи, за всички наши брати и сестри, които са в утеснение, които са болни, по болничните легла, по домовете, страдащи, измъчени. Милост, Господи! Милост за тия хора! Молим Те, Господи, помогни им! Болестите им, страданията им, да ви послужат за искрено покаяние, за очистване на душите и сърцата им, за да станат храмове на Святия Дух. Господи, помилвай Твоя народ. Сега Те молим и ни от глава на глава, от сърце на сърце. Душе на истината, святи души, чрез силата на изцелението в Исусовото име. И изцелявай и премахвай грип. Премахвай главоболия, премахвай крема, премахвай болки в гърлото, в трахеята, изцелявай бели дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай черни дробове, изцелявай панкреаси, изцелявай, Господи, генетали, изцелявай бъбреци, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай кожни заболявания. Молиме Те, освобождавай свързаните от магьосници, разрушавай плановете на магьосниците, разчупвай вергите на антихристите. Господи, слава Тебе! Разрушавай намеренията на антихристите за църквата. Знаеме, Господи, че портите адови няма да наделят на църквата, каквото и да правят. Ние Те молиме да пазиш уния, които са на предната линия, които са проповедници, благовестители, свещеници, хора, които служат пред лицето Ти. Господи, пази ги, бронирай ги, разбръсвай бесовете и демоните, които атакуват домовете на християните. Ето, молиме Те, Господи, тия магьосници с тия яйца да се свестат и да се опомнат. И това, което са клели срещу Цоньо и дома и майка му, да се върне на техните глави. Амин. Обратно, духове магьоснически, назад и не се връщайте повече. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Молиме Те за сестрите, които имат проблеми с щитовидната жлеза, за Елия, за Емилия, за Радостинка, за Роси Ганева и другите сестри, изцери щитовидните им жлези и помилвай ги. Алилуя! Слава Тебе, Господи! Смили се за домовете и защити домовете ни. Смили се за България, Господи! Амин, Боже, да! Води, Той е народ. Води, Той е народ към покаяние, Господи! Да, Господи! Слава да бъде нивито Ти! И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен със Отца,
и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разсман за нас при Понтия Пилата и страна и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има края и в Духа Святия Господа, живоговорящия, който от Отца изхожда, и когото се поклоняваме и прославяме на равно с Отец и който е говорил чрез пророците пред нас свята, вселенска и апостолска църква и изповядваме на кръщение за упрощаване на греховете, всяко възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Те за Полина и Димитър да ги благословиш изобилно. Вчера сключиха граждански враг, ще сключат и църковен враг. Благослови ги, Господи, амин. С деца ги благослови, амин. Едно прекрасно християнско семейство. Амин. Молиме Те за Любослав, Господи, освободи го от лукавя. Помогни му да свести, да се опомни, да се върне в семейство. Помогни на Цоню да се свести, да се опомни и да се върне при майка. Амин. И ако има и други такива, молиме Ти за Тодор от Герман. Прости ни, Господи, че не се помолихме за този човек. Има проблеми и духовни и ние Те молиме да се смилиш над него. Молиме Ти и за другия Тодор, който е получил инсулт. Изцери го, помилвай го. Сине Давидо, смили се на всички Твои люди. Благодариме Ти, славиме Те и Ти се покланяме, Свята Тройца и Един Бог в Родиница. Амин. Амин. Има верни, тя има и неверни. Без да се усетиш, пръскаш нещо, което не е. Да. Пише, тая, например, не е верни. Направо така. Бранхан говори за пете периода на църква. В момента има църкви, които са като Антиохия, има църкви, които са като Пергам. Но това не са периода. Това са отделни църкви, за които Господ каза. А ако не се покаяте, ще вдигна светилниците ви. И вдигна светилници, турците ги пометоха и това е. Това е за те. А тия периоди, че сега е периода на Лаодикия, има църкви, където, нали, аз се гледах по интернет, някакви китайци ли са, корейци ли са, абе, тоя човек дигнал ръце и се моли, всичко там облечени в бели дрехи, и се моли на Исус, и такова помазание върху мен не ли идва от интернет, е това не може да е Лаодикия. Има църкви в Русия в момента, Димчо ги намира там, беднички хората, по Сибир, по не знам какви, но с помазание, това не е Лаодикия. А той твърди, че сега е Лаодикия. Всички църкви в света е Лаодикия. Не, но не е верно. А иначе има много верни работи. Нали, Бранхам има много верни работи. Сега те го обвиняват, нали, защото е малко остър. Нали, той вярва, както ние вярваме, че пием истинската кръв Христова и ядем истинското тяло Христова. Нали? Трябва към така проповядва. Обаче в Америка го наричат човековядец и вампир. В Америка го наричат човековядец и вампир, че яде човешко тяло и пие човешки кръв. Нали? Тук е прав, макар че го ругаем. Това е така и ние, и аз го казвам, ям истинското тяло,
стол, пием истинските кръвни стол. Обаче тия там, елисатели, писа, о, вие сте човекояци. И за да не бъдат човекояци, нагласили се го символ. Ама символите ли използвали? Когато гонеше магиосовски духови, ние се съгласихме с тебе, дойде благодат. Добре. Дай Боже да има сила и благодат. Любослав, не знам за кой става въпрос. Да, ето магия. Пак виждам, пак едно магаре зареждане на дърво, обаче тук се отреза една така тръба, се отреза на две. Това виждам, това казвам. Ами ви сега, има нещо материално, нещо материално. Имате ли някакви разправи там за тълби, за риби, нещо за цяло? А? Няма. Нещо с други дълби, нещо. Материално има, което пречи. Та е тръба. Момчето се върза може. Това е стал ака, нещо е стал. Нещо за проблемите с зърбините може. Нещо става дума за пари, за материални неща, за... Има нещо, което мощните земали, несправедливо. Ами говорим, когато там нещо видно, нещо несправедливо. Защото обикновено се случва така, но аз това е питал. Както е практически племени на амчето, нали? Това е племени. Те имат ли никакъв дел? Нема. Всичко е уредено там. Та, само че брат и там му беше дадено да, там. Да, те си имат там. Но има нещо, да рано майките претарема. Там всичко се претарема. Значи за жената, която е болна от ларингит, виждам пак така една стара кола от началото на 20 век, открита, с манивела отпред. Не знам, не мога да кажа нищо, стара кола, стара манивела, типче, ръкоколите. Кажи нещо. Ами разправи, колите са разправи, колите са разправи. Е, бюроти, нали, пър. И особено по-старите по-шумни са били. А? По-шумни са били по-старите. Не едно време. Да. Сега тия лимузини не я усещат. За Румен, който е изцерен от инсулт, но има дух на лакомия, виждам едно магаре. Е, и натиск. Плаче там, че нам ли вика, абе, нема, дай да се наявам да ги пречи. Ама не може. За Розалия проблеми с кости стави. Значи виждам една прегърбена, много възрастна баба с дълъг нос, но ако прилича на баба Ягода. Е, ама може да има нещо в техния дом. Погледайте се си домовете, баба Яга е нещо. Какво е баба я? Суевери? Няма такава баба я. Това е. Магиосница? Магиосница с метлата. Когато се моли да бъде премахнат грип, виждам една плоча, която се върти на грамофона, обаче не се чува музика. Просто само се върти плочата. Еми, аз се моля за грип и се разкашля. Това дух на грип ме нападна. За магиосниците горко им. Ама писано, но те не си вярват. Те горят в огнато едно. Това е страшна работа. Да вършиш, да се удоволстваш от това, че кумшият ти става, че другия се мъчи. И да му правиш зло и да му знаеш как си. Ето това, което Исус каза на фарисеите. Зли, зъл и превъвладай народ. Ама опитваха се да го вкарат в фолклора на шопара, че той не искал на него да му е добре, а Вуде да е зле. Да. Това се натрапваше под формата на шега.
Галина и той Димитър как бяха с бяла рокля и кучерен костюм? Беше с виолетова рокла и виолетови муалета букет, а той беше с черен костюм и с синя риза, без връзка. Защото виждам едни младоженци, сигурно за тях става въпрос и отгоре над младоженците един малък кръст. Това виждам за тях. Малко пострадали ще. Маличко, докато се изгладат характер. Това е. А исках да благодаря на Бога, защото вчера се наложи да отида да изпратя едни мои близки, поминават обратно за Канада. И влязах в църквата Свети Седмочисленици и не мога да ви опиша каква благодат имаше. Точно попаднах по времето, по което се изповядваше символа на вярата и после пях Отче наш. Беше невероятно. Хора имат да много добър. Просто такава сила, такава благодат, идеше ми да плача, честно казвам. Когато сме с живия Бог, където и да отидем, само за Любослав, това момче, един на той брат Петре и спре, в един момент спре и посъди във възглед. Трябва да продължим молитвите. Има, ще има резултата, но трябва да усилим още молитвите за Любослав. И аз трябва тук елащи по всеки дай. Ще се оправи, но трябва... А той какво, какво прави? Къде е? Той си в нас, обаче той изобщо не ми слуша, в смисъл не знае какво прави, цял ден го няма през нощта, други неща изобщо. А там иконата на Света Богородица има ли пак? Не, от тогава не, да. Имаше сълзи? Да, по-колко. Не имаше ли? Аз съм най-зи. Трябва вече немало. Тя просто беше предупредила за проблемите, които... Не си ми много знаете. Хвана се с лоши приятели от там, от тръгна. Нещата. Не чуй, бъде наругава ли? Да. Викай, викай. Викай към Бога. Детето ми Господи, молете се, и ние ще викаме, и това е, това е спасение. А Господ може лесно, да превърти се повърне, но той иска така, като се заведе тази дух, покорито на къса, да види някакви превежния, да живее нещо, да се случи, да се замисли. А това не е ли опасно, защото е отношение на Бога? Бог си ги прави тия превеждия, а ние ще искаме Господи да дай превеждия. Той не изкушава ли Бог? Ама така прави Господ. Ако не искаш да отидеш, как да го направи? Нещо става. Стряска се. Как е повел този Паскал? Това е математик, ти е числил. Кара една каруца и конете се заковават каква скоро на перилата на моста. И звънът се заковават. Той ти става, че е невъзможно. Чупи се, чупи се парапета, конете падат, а това каляска ли е, какво е било, тя остава. Те падат в реката, как се скъсват точно там? Ремец. Аз такова съм дошел. Да, да, така. И той тогава се изчистава как е възможно. Това да е, нали, има и енерция, как тя се закове. Да. Но има. Има такива чудеса стават. По света. И просто да направи чудо. Да ни го обърна. Любослав. Абе имам още един Любослав. Да. Аз мисля, че един и същи. Другия Любослав. Той пък някакъв. Некъв дух му говори, че това му говори в милото. Това като обладам, като обладам. Други неща, той не знае. Абе, Елиса, трябва да се срещнем с него. По някакъв начин.
Не знам, а той тогава се съгласи, когато говорих при вас, но сега не знам вече дали ще се съгласи той. Дали ще иска пак да дойде? Никак мисля, че няма вече, няма да иска. Тогава пак не слушаше сега. Имахме, има един случай, Павел, той е един разговорен. Той не искаше никой. Никой, никой да се види. Махите ли си? Обаче, и отидахме и се молихме на вратата на стаята. И той усети нещо. Молихме се на вратата на стаята и след това ни покани да отидем. Ходихме, молихме се, тръгна се с нас и започна да идва на църква. Сега се оженим. Не знам дали е подписал, ама нещо. Не, той е скамъчен. Ами добре, има ли въпроси? Няма. Ей, как така бе това въпроси не знам? Правда? Не съм готов и не искам да бъдам. Аз те питам, че не си въпроси. Тази вечер ще помагам. Ще помазваш ли тази вечер? Ще помазваш ли тази вечер? Ще помазваш ли? Ние сме малко хора. Айде, моля те. Господи, молим те за сестра Димитринка. Помилвания, смили се за нея. Ето, с нощи сме се молили за внука и тя усетила нещо, че тръгва да излиза от нея и това, ако е нещо, ако е някакъв лукав, нечист, дух, болестен дух, в името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядваме да напуснеш тялото. Амин. Да напуснеш духа й. Амин. Да напуснеш душата й. Амин. Да отиваш там, където Бог ти определил място. Амин. Вън от тялото и болести и душе. Напусни краката й. Амин. От тебето на главата и до пръстите на краката и Господи, изпълни я със силата на Святия Дух. И той нечестивец да тръгне от петите и да изчезне и пред главата и да замине там, където ти си му определил място. Моля те, мир и радост дай в душата и царение на тялото и царение на дома и царение на деян. Господи, помилуй целия и дом и род. Амин. Значи първо се вижда един каубой в кафяви дрехи с кафяв кон, с шоф. Ето точно бе каубой. И после едно уръди и стреля един снаряд. И молитвата е приятна. Виждам, почва се пише, изписва се буквата Ж, Жи и по-нататък за живот. Другите букви ви още няма. Буквата Ж, Жи, виждам точно. Почва да и трябва да се спаси живота, но другите букви ги още няма. Ж, нещо говоря ти букви. Жа, живко, некои живко. Живот, може би живот. Точно така. Имам уверение, че после изписва думата живот, ама с началото започна, без да си изпише. Живо. Ами, не да знам. Живота кой е? Исус. Мази. Много да е с жив. Да се почва. Живо, живо. Не, не. Трябва, имам убеждение, че трябва да се изпише живота, но не може да се изпише цялата дума. Само Жи, сега до нека не изпре. Ама на български? Да. Имам сън за теб, но и после искам да го кажа. Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух, за благословение, за съвършение и царение на духа, душата и тялото ти, за съвършение и царение на деяло. За освещение на дума ти, Господ да бъде с теб, да те пази и да ти помага. Сега, тая книга къде е? Всичко се ми свърха. А тая дето беше чужда? Е, утре ще е бъде. Може от това да е дума. Така е. Може, нема утре, разбери. Докато тая книга седи в дома ви, дявола стои там. И ние да го водиме и днес и нощеске, той пази книга. Ти каза, аз имам тук една книга и да ме гониш. Има си място. Има си територия. Разбери го, това не е играчка. Разберете го. Да. Веднага връщай книгата. Махай я.